Лиляна Хронопулу, българка, която от 30 години живее в Гърция, но пази българските си корени, пишейки поезия на родния език. В кое съзвездие е твоето слънце? И колкото да искаш да съм друга, няма как да стане, разбери го. Такава някаква съм. Луда. И ми харесва, и това е. Няма смисъл ти да искаш да съм някаква такава. Същата от стадото. На всички да приличам, да си трая. Овен съм просто. И го знаеш. И лудостта си не прикривам. Много ми отива даже. Не мога да я крия. И колкото да искаш да ме вкараш, в някакъв си път нормален, ако аз не искам там да вляза, загубил си приятел, да знаеш. Животът ми сама си го урисвам. И както искам, аз си го живея. Един овен съм, не забравяй. Винаги ми писва, когато всичко се повтаря. Защо пишеш стихове? Ще продължавам да пиша. За доброто, злото, за всички човешки неща. Който иска, нека ме чете. Това, което пиша, е в душата. В писанията мои няма да съм аз. Там винаги си има героиня. Каквото преживяла съм, със стих ви го рисувам на картина. Не знам защо и как, но всички мислят си, че пиша за мен. За чувствата ми, за любов, за болките и мъките, без време. И пак повтарям, тук е героиня. А аз? Аз ли? Една съпруга, майка, домакиня. Видяла всичко в книги, филм или пък песен. Уж бях забравила да пиша. Да. Защото толкова години бях просто съпруга, майка, домакиня. От кога създаваш поезия? Ей, така си бях от малка. С книга и вълшебни очила. Живеех винаги в книги. Актриса бях, страхотна при това. Във всяка книга героиня. Изживявах болки и любов. С всяка нова книга аз имах пак отново нов живот. Все още ми харесва да чета. Все още изживявам нови книги. От тях научих, че света е пълен с някаква магия. Побира се в една едничка думичка. Любов. Все още я чета и препоръчитам. Все още пиша и за нея. Магията на всеки мой живот. Опиши ми любовта. Здравей, любов. Ти пак си тук. Не искам повече да идваш. Не ти ли казах? Не върви при мен. От болки и горчилки те отхвърлих. Но пак си тук и пак и пак. Какво си мислиш? Всеки път ще те посрещам. До тук съм. Аз приключих с теб. Тежките окови твои няма пак да нося. Не съм глупачката жена, която още вярва в клишета, че любовта е винаги една и вечна и последна. За какво най-често пишеш? В това електронно време, в този електронен живот, аз още обичам да пиша. На лист с химикал за любов. Обичам да виждам очите, но не в екрана студен. И гласът да идва в ушите, не в слушалка,
да бъде до мен. Аз още съм ретро жена. Обичам всичко красиво. Устни, очи и гърди да бъдат истински, живи. Не е за мен този живот. Живея извън него щастлива. Душа и сърце отдавам до край. Не се вписвам в електронната книга. Как виждаш сънищата си в стихове? И живях, и грешах, и купнях. И какво не видя сърцето ми лудо? И любов, и сълзи, благодат. В очите на децата ми мили. Трима сина, три скали извисени, три орела в небето летят. Три песни от мене изпети с най-лиричния глас. Те толкова радост в очите ми носят. В живота сега. Дори и да си тръгна от тук аз внезапно. Зная, оставих следа. Коя е твоята България? Питаш ме откъде са. Ще ти кажа. Но първо ще ти дам да усетиш уханието на моята държава. Няма друга такава. На рози уха е. И цвят на липи. Най-хубавите ухания от душата останали. И ме следват. Дори да съм в друга държава. Толкова години съм много далеч. Още ги помня и пазя. Уханието идва всеки момент, когато е тежко. И болката още я пазя. В гърдите я сложих сама. Не искам да мине. За мен тя е печат. Сама го положих. А въздухът тук е различен. Свободно не дишам. А някак в грях. И никога не отричам, че само там мога да бъда щастлива. И питаш ме откъде съм? България. Тя е моята държава. Как би примирила живота и смъртта с думи? Ще завържа косите си, ще развържа мечтите си. Ще бъда свободна душа. Ще дишам за себе си, ще летя в небето си. До сега в чужди небета летях. Ще танцувам с изгреви, ще прегръщам и залези, ще отпивам по глътка живот, ще откривам безкрайности, а смъртта с косата си. Ще ме следва, но ще бъде ми роб. Благодарим ти за гостуването, желаем ти любов и светлина. Благодаря от сърце.